Сега продължаваме по една друга тема. Кеят пред лятната резиденция на почетния председател на ДПС Ахмед Доган в парк Росенец трябва да бъде съборен. Премахването на незаконния кей се поискали от регионалния строителен контрол в Бургас. Това показва констативен протокол, който беше публикуван и на фейсбук страницата на регионалния министър в оставка Гроздан Караджов. При проверката не са били предоставени нужните разрешителни, с които кеят до така наречените летни сараи на председателя, почетния председател на ДПС, е бил удължен през последните години. Поради това длъжностните лица са наредили започване на административно производство, което да доведе до премахването на съоръжението. Ще бъде ли съборено то и всъщност кой ще плати за събарянето? Този, който го е построил незаконно ли или държавата с нашите средства? Цеца Алексова продължава наживо по темата сега. Добро утро! Добро утро, намираме се на Кея. Отговор на всички тези въпроси очаквам да получим от директора на регионалната дирекция Национален строителен контрол, инженер Райков. Кажете ни първо какво констатирахте като нарушение, инженер Райков, при вашата проверка? Какво е записано в протокола? Добро утро, аз ще започна с някои факти, които се случиха малко по-назад във времето. По разпореждане на министър Караджов се извърши проверка от служители на Дирекцията за национален строителен контрол и от ДНСК. При проверката се установи, че има удължаване на кейовата стена. В тази връзка е и съставения констативен акт, с който е основание за започване на административно производство по член 225 за премахване на строежа. Можете ли да ни кажете с колко метра е бил удължен кей и откъде започва удължаването? Удължаването мисля, че започва приблизително на мястото, на което сме сега, и е около 150 метра удължена кейовата стена. От тук насетне какво следва? Можем ли да мислим за директно разрушаване на това съоръжение? В момента този констативен акт е връчен на извършителите на строежа и след изтичане на законовите срокове по обжалването ми предстои издаване на заповед за премахване на тази част. Тя подлежи на съдебен контрол, така че след влизането в сила ще се предприемат действия за премахване на стената. И тук възниква въпроса, за чия сметка ще бъде извършено това премахване? Ще бъде отправена покана за доброволно примахване до извършителите на строежа. Ако това не се случи, ще бъде извършено принудително примахване от органите на ДНСК, разбира се, за сметка на извършителите. Тоест, дори и вие да изберете фирма, която ще извърши това премахване на това съоръжение, в крайна сметка, сметката ще отиде при строителите. Така, има процедура по наредба 13, която е за принудително примахване на строежите, в която точно са описани методите, начините за примахване на строежите. Има ли срок, в който трябва да се случи това изпълнение? Няма точно конкретно срок и няма и как да бъде посочен, но след изтичане на всички законно установени срокове, административни и съдебен контрол, ще бъде извършено примахване. След влизане в сила на заповедта. Ако в момента има обжалване на този констативен акт, който сте наложили, какво следва? Той не спира издаването на тази заповед за примахване. Тя ще си бъде издадена при всички положения. Тоест все още няма такава заповед, очакваме такава заповед. Да, в най-кратък срок ще бъде издадена след изтичане на срока за въздържение. А има ли документи за всичко това, което е зад гърба ни? Не, няма строителни книжа, няма издадено разрешение за строеж, няма одобрени проекти към настоящия момент. Имате ли мнение защо се е случило всичко това през главата на Националния строителен контрол във времето? На това няма как да дам отговор. Доста дълго време района се охраняваше от Националната служба по охрана и нямаше как да бъде извършена проверка.
Както разбрахте, няма яснота кога ще започне разрушаването на Кейовата стена. Разбрахме за чия сметка ще бъде. Това е за сметка на собственика на стената. Мисля, че можем да покаже и оператора в дъното, там където допреди около две седмици се намираше една друга незаконна постройка, двуетажната сграда, която беше премахната в последния буквално ден преди забраната за строителство на територията на община Бургас от собственика на фирмата, която стопанисва целият този район тук. Благодаря ти, Теце.